Димитров. Единствената ръка, която наставника на сините прави. И така, начало на този исторически двубой. Време на Арена Арда. Арда и Левски да премерят сили. Топка за Здравко Димитров. Много ще се разчита на неговата скорост. Здравко Димитров. Наказателното поле Здравко Димитров и първа проява на някой от двамата вратари. Васил Симеонов избива топката над напречния стълб. Корнер за Левски. Прекалено рано е да се правят каквито и да е изводи, но изглежда, че Левски поне в ранните минути на сблъсъка е по-скоро тима в изчаквателна позиция. Този, който ще разчита на контратаките за Деске. Телев. 1-1 срещу Живко Атанасов. Паса на Телев не мина. Сега обаче подаването за Коконов е факт. 1-0 за Арда. И само 8 минути след началото Иван Коконов е този, който поразява вратата на сините. Доста изнесена към центъра на терена беше защитната линия на Левски, а тази суматоха в крайна сметка. Може би и с частицата късмет, че топката все пак отново остана в краката на Спас Делев, след като неговото подаване към Светослав Ковачев не мина, но много съобразително после. Национална България продължи към Иван. Спас Делев продължава да създава главоболие на защитата на Левски. Спас Делев изключително упорит, успя да си спечели топката. Делев стреля, резултата обаче остава само 1-0. С право доста критичен бе след срещата. О, каква грешка още веднъж в синята отбрана. Намеса на Николай Михайлов. Ковачев. Още един път. Подаването разсича отбраната на Левски. Не успява обаче Иван Коконов да завърши атаката. Размина се с топката голмайстора на Арда. Аванс остава непроменен. Какъв пас само от Светослав Ковачев. Отново матира цялата защита на Левски. И е като по чудо. Иван Коконов не успя да засече тази топка. Спас Делев с директен обстрел към вратата. Топка обаче в обятията на Николай Михайлов. Правилната позиция. И не допусна да бъде изненадан. Топка за Найджел Робърта. Паулинио с една добра възможност. Левски изравнява. В 49-та минута. Ето как този удар вече оставя и Васил Симеонов безпомощен. Левски все пак успява да възстанови равенството на Арена Арда. И Арда, независимо, че на пръв поглед стартира второто полувреме по-добре от Левски, допуска попадение в своята мрежа. Резултата вече е 1-1. Съвършена прецизност от Паулинио. Дами и господа, демонстрация, че не винаги ти трябва да скъсаш мрежата на съперника, за да преодолееш вратаря. Тук над всичко останало беше перфектната прецизност. Петко Ганев. Топката остава за Матеос Леони и нарушение срещу него. Това е Ивайло Найденов, който получава втория си жълт картон в матча, след като спря тази атака на Левски, тази атака на Арда, разбира се. Юношата на Левски получава второ официално предупреждение, а сините остават с човек по-малко. Струва ми се, че и това повторение ясно ви убеждава, дами и господа, че никой не бива да оспорва. Нарушение на Ивайло Найденов определено имаше. Остава обаче въпроса дали това провинение заслужаваше втория жълт картон. Заслужава или не, фактите са такива. Левски остава с човек по-малко. Ивайло Найденов рано поема към съблекалните.
Изведнъж от импу... Спас Делев. Изстрел на Спас Делев над вратата на Николай Михайлов. Част от привържениците тук на Арена Арда дори побързаха да се радват, вярвайки, че това изпълнение на Спас Делев е намерило целта. Удар обаче прелита над вратата на Михайлов. Красен контрол от Спас Делев. Делев продължава, търси пробка за разстреля и изстрел към вратата на Михайлов. Отново неточно. Арда опитва в последните минути канонада към вратата на Николай Михайлов. Резултатът обаче остава 1-1. Имаше силата, просто малко точност раздели. Спас Делев с центриране към далечната града и това е пропуск. Арда пропуска още една златна възможност да излезе напред в резултата. На далечната града трима футболисти на Арда бяха абсолютно забравени. Без опека, всеки един от тях можеше да прати топката във вратата. Емил Мартинов опита с десния си крак да я прати в опразнената от Николай Михайлов врата. Станислав Иванов. Топката е за Найджел Робърта, тук пък за Сара няма. Найджел Робърта успява да прехвърли вратаря, но не и да оцели вратата. Левски дочака своята възможност, но не успя да я сграбчи. На два пъти опитаха бранителите на Арда по отнесен състава на домакините. Мисля си, тази реакция на футболистите на Арда, която видяхте преди малко, е показателна. В крайна сметка, историческия първи двубой на осветление на Арена Арда. Завръщането на отбора от Кърджали обратно от дома завършва с равенство между Арда и Левски 1-1. Иван Коконов открива в 8-та минута на старта на второто полувреме в 40.